Привет на всички! Показвам нагледно, кратко и ясно, защо има ръжда на предните калници. Отвъртаме болчетата, те са две. Едното го отвъртях. Така. Ето я мърсотията. Ето това сега ще го изкарам. Ето има и още. Не мога да държа телефона и ето тук ми е тръгнало вече ръждичка. Естествено това ще го оправя, но оттам идват всички проблеми. Два пъти в годината или един път в годината е нормално. Или след зимата задължително